О, Коска, искам си розовото. Косака, о. Аз съм о. О! Аз съм, няма да ти го дам. Ама. О! Виж как го. Дай ми го. Дай ми го. Дай, дай, дай. Как го гони, бе? Дай си ми. Сега съм развален съм, брат. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us, където ще играем криеница. А ако искате още подобни и различни предизвикателства, не забравяйте да пръсите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мине 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и днес от 18.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще започнем с играта Phasmophobia и след това ще преминем към GTA 5 Roleplay. А линк към стрима ми може да откриете долу в описанието, който ще ви отведе към Facebook страницата ми. А сега ви пожелавам приятно гледане. Крюмейта печели, ако се направят всички таскове. А, няма право да се репортва тяло. А саботажи? Не. А, не. Кой е босър? Е, трябва да казва кой е. Е, брат, играем криеница. Кой? Чака, никой да не мърда, никой да не мърда. Никой да не мърда. Кой? Кой е бейца? Само аз ли виждам два червени цвета? What? Да, брат. Кой от вас е импостъра? Кой е? Аз. Монстъра. Добре, до 10 брой, брат. Брой! Качвам се най-горе да не ви виждам. Е, колко сме бавни. Аз съм бърз между другото, виж аз колко бързо. 6. А, да, и аз колко бързо. 8. Алама се телепорти. И сега ще някой при нас, брат. Трипкоц. Това директно лев на бате. Мене, той няма да ме стигне. Аз съм много бърз. Тръгвай си от тук. Как така, брат? Знам, аз съм бърз. Айде, ще ви хвана. Терек, здравей! Фак. Това ще го направя от тука. Е, от тука се прави, да, така най-бързо. Чакай, че това червеня. Ванка! Здравей! Нали не можеш да затварям врати? Нали не можеш? Не. Е, ти па много искаш! Аааа! Натам! Губи! И другите бяха в електрика, ама няма да стана там. Не. Махай се! Елчо, насам бе! Тука бе! Сори. Чакай, те мога да вентва. Брат, Вини, оправи ли? Дистанса за кил дистанса. На шорте, брат. Изкарах се от къла. Аз тогава те стигнах, само на работа сега да стигнах. О, тук умрял още един! Не съм те убил от вента. Да, от вента в къде. На моя екран беше близко. Давайте, правете си тасковете, не си обяснявайте! Аз ги правя, споко. Аз стоим към навигации. Не, брат, една секунда имаше. Правете си тасковете, дукчета гадни! Мокни, бе. Побързо, бе. Оле! Труп! Казвай къде. Труп! Пишка, бига. Монстър, Нима, един таз. Газ. А, монстъра, къпа, брат. А, монстъра, не ласа. Дукчетата не си... То ми изкара. Ма да, съм дай хардват. Чакай. Айде малко взема, малко взема. Мога ли? Правете си тасковете! Давай, брат. Това на алфадми не може да намръдна, брат. Пърт тебе аз какво бих им правил. Бяре от тука, бяре! Верно ли? О, не! Какво става, бе, отчел? Хора, таскове. Аз направих всички таскове. Абе, те... Алекс, умираш. А, не съм, чакай, може ли. Разминах се! Не, Терик, не натам! Внимавай! Тръгна на... Е, тука, на така тръгна. Е, тука, на така. Може да излезе! Внимавай! Може да излезе! Тука, на така, брат. Точно там са ми тасковете, какво да правя? Брат, някак си успех да си направя таска. Бързо! Жици, последни са ми! Последни се адвентва, аз съм готов, аз съм готов! Не! Аз не съм. Правете! И аз съм готов, криви се. Терейка остана! Аз я бъфъкъри таска, какво да ги покажа? Остана сатана, как е? Давай. Прави тасковете, Терейка, ако си умрял ги прави като дух! Не съм умрял. Прави ги! Не ме уби! Кво стана? Говоря тасковете, супер много саха. Не! Пак не съм! Кой? Аз съм.
защо те поканих по тебе, бе? Стой, има, чакай, върни се, бе! Ангеле, върни се, бе! Ангеле! Върни се! Ангеле! Той се е мютнал с слушалки. Един въпрос има ли право да пускам... Чакай, Ангеле, стой, бе! Върни се, да ти обясним, не убивай никой, върни се! 2 hours later. Брой до 10. Брой до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Те повият таска на бляха, брат. 8. Еми! Айде, тръгвай просто. О, не това. Убийте го! Само не убивай мене, стали. А кой беше Тос? Кой беше Тос? О, оранжевият. Има. Оранжевият. Добре. Айме, кой ще умре първи? Не знам, възможно. Майка ти бе! А, монстъра! Какво е правил секюрити? А, това ли е? Фокс, изкарам ангелите! Какво е стресна? Ох, изкарах ти ми краде! Хора, искате ли да направим една игра после на обърнатия мапа, на обърнатия скейлт? На обратно, брат. Не. Оп! Къде той е? Целите, че си приключих да вода заради ваза. Бата, що всички сме тук? Разкарайте се, вие нормално ли сте? Не, защо ме хвърляте? А, това е първо. Бъде, стресно. Чакай, виждам някакъв в далечината. Най-лошият таск. Аплоуда вече го направих. Аз не съм го и ме притеснява. Таз го ръщнах в началото. И аз го ръщнах в началото. Аз бях взет да му обяснявам правилата. Аз съм готов, аз съм готов. А, не съм. Отимам един на всеки. Перо, Къде? Това е всяко пак обра тука. Ангеле, махни се! Ангеле! Помощ! Помощ! Оправи се, това дед ми взе розовото, оправи се! Помощ! Терик! Да! Нямам таскове. Помощ! Ангеле! Пазете ме, аз имам таскове! Животни! Ще ги направиш като дух по-лесно. Не. Аз като дух не. Ангеле, разкарай се! Елчо, ела ти как е с криме. Помощ! Салам! Гони салама! Ангеле, махай се! Ангеле! Аз тук си чувам. Аз имам само два таска още. Не, чувам на регета. Ай, не, колко имам, аз имам много. Ванката умре! Там ли е? Аз съм жив, какво сте, брат? Ванката съдна. Ванка, жив ли си, брат? Не. Може да дойдете при мене, ако знаете къде си казва. Няма да си отговоря на този въпрос, брат. Как ме видя? Как ме видя съм там, брат? Той няма виждан. Ето ти излиза, брат. Ох. Той излиза килка. Салам алейкум. Аз съм любов. Ох, бе! Таско, бе. Аз чакай. Бате, аз, аре. Имаш един таз. Това е първата игра, която имаме шанс да спечелим. Аз мисля, че стабилно никога няма да умра на място, където съм аз. Добре, че Ангел е много слаб полицай. Нали? Алекс, аз ще търса с Видя ли ме? Може да не мога да те намера. Последни два таска имате. Те са мои! Мои са! Бягайте, аз съм дух! Не казвай къде. Кю. Не те вижда, може. Еперо, не бягай! Той е за къде? Къде? Добро е, нали? Последен таск! Мое! Ежички! Бягайте! Не, ежички! Готови ли се? Штрак! Айде! Айде! Не съм аз! Кой? Не мърдайте! Не мърдайте! Кой каза аз? Цвят! Кой цвят си? Оранжев! Пак ли оранжев, бе? Брой! Брой до 10. 4, 3, 2, 1. Това на играта е едно, колкото ме е килкал дауна. Колко е мазен! Да, брат, да, тъй става. А, Фокса нарочно е направил черен да не го вижда в тъмнината. Да. Ако... Аз ще го бавя на админ, около маста ще върти. Стой в дясно на мен, за да ти засихи, който умре. Да не съм аз. Какво? В админа, аз го наблюдавам в момента към мен. В админа, въртим се с него. Въртете се, давайте, действайте вие. В админа. Скочи във вента. Не, вътре, в админа. Трябва да си даваме информация. Къде е? Излезе, уби го. Фак, аз ще стоя в админ. Ай, не. Айде! Електрикал! Електрикал! Чакай, вътре!
Чао, чао! Айде не си подсказваме, не си казвайте къде е! Освен ако не го виждате! Някой лагна! Ето също аз, аз казах къде е преди номера, сори. Бягай, бягай, Фокс, бягай. Бягай, че става леш пасет, бягай. Само да не излезе от тук да ни кажа. Добре, защо имам даунлоуд тука? Защо се стъкнах в някакъв несъществуващ ъгъл на мапа, бе, брат? Кой? Кой е? Кой е? Мисля, че е оранжевия. Вот е да. Не, аз мислих, извинявай. Уби ме се, кисметаме. Волтаме Фокс, защото е Фокс. Да. Хора, вие осъзнавате ли, че ако Фокса не беше вот, но не беше такова тялото, щях да умра, брат, той буквално. Да, знам! Просто ме вотнете мене сега. Вотнете Фокс, защото това е кил. Айде, Фокс. Аз бях импостър. Майко. Майко, добре, че този бот, брат, че аз съм пъти. Ван, кара си пиме... Почвай да бегаш, почвай да бегаш, бат! 3, 4, 5, 6, 7... Ванка, чуя се дали си вземе Амонгъс с снимката. Алекс, това беше толкова бързо броене направо. Да, верно, брат. Това ми предното 4, 3, 2, 1 и вече свърши. Абе, хора, това е нереално. Хора, бе. А, не си правите тасковете. Аз имам още два. Деми той, аз имам още толкова, сама... Охтерек, бе! Мамка му, защо имам това нещо? Маши ме на кълца. Умри, монстъре! Защо? Айде! Ел, чупи на вода, май! Един въпрос, когато съм жив и съм го видял, има ли право да казвам къде? Да. Ми, брат... Лагва микрофона, брат. Долу е, долу е! Лагва микрофона, брат. Банка, тасковете, а той тегли, бе. Дай ме идиот. Мене ми остана само един. Тук има доста таскове. Аз тука нямам. Мене ми остават два. На ванката му е тежно, че е Apple 2. Единият е точно там, където е. Брат, Артон, десен, ти осъзнаваш ли? Сега ще ми пратя даже в сервера да видите от каква далечина ма оби човек. Да, защото ние ходим с тебе, двамата ходим бързо, а на тях не им покажа, че ходим бързо. Да. На тях не им покажа, че ходим бързо. Не виждаме, че ходите като нас. Кой гледа на камерите, бе? Брат, нищо не ви знам. Алекс, има, има човек на камерите! Ети, той е сигурно. Ай, той си тръгна. Е, той може да гледа, предполагам. Ама аз го махам, за да си направя най-дългото нещо. Басе, аз така. Чао, монстър, чао, монстър! Ето го, Алекс, ето го, Алекс! За да виждаш къде са... Айде, айде, последен таск. Печелим го, печелим го, печелим го. Айде. На мен ми остава последен таск. Аз съм готов, аре. Я съм готов. Я съм готов. Отивам да се скрия на най-кришното място. Последен таск. Фак, хора, гони ме, не мога да го направя. Къде си шукал? Терек, здрасти, Терек, за тебе. По-добре го стоите, убий си го напрека духче. Не, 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 ще му се. Монстре! Ето бе. И кой не си направил таск? Само трябва да направя корабчето на вепрос. А ти си, скажи къде. What the fuck? Еми да, на реакторе. О, браво! Добре, мисля, че спечелихме две от три игри. Не съм сигурен, защото докато обработя клипа и докато почна този запис, забравих какво съм обработил. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!